Здравейте от мен, Мирослав Недев. Аз съм икономист и дългогодишен инвеститор на капиталовите пазари. Често ли се питате в какво да инвестирате своите спестявания? Отговорът на този въпрос никак не е еднозначен. Всеки от нас се намира в различен етап от своя живот, има различен толеранс към риска и финансови възможности. Ето защо отделните инвеститори имат свои собствени предпочитания към отделните класове финансови активи. Инвестирането в имоти е доста популярно в България, но то изисква малко повече капитали и освен това не е така ликвидно, като инвестирането в акции. Акциите от своя страна са много по-лесни за придобиване, но те не винаги ви носят регулярни доходи, като държавните ценни книжа, например. Вече се досещате, че всеки клас активи си има своите предимства и недостатъци. Ето защо е важно внимателно да ги проучите, преди да се насочите към някой от тях, съобразявайки се, разбира се, с желаната от вас доходност и риска, който може да поемете. Лично аз съм избрал да инвестирам в акции. Те изискват много по-малка първоначална инвестиция и освен това са ми донесли над 25% средна годишна доходност през последните 5 години. Ако и вие искате да научите повече за същността на акциите, техните предимства и недостатъци и защо аз съм решил да инвестирам в тях, може да прегледате глава 3 от моята книга "Инвестирането в акции. Игра на хипотези". Това беше всичко за днес. Благодаря ви за вниманието.